Добре си тук. Бебето болно. Бързо спря да го закараш в болницата. Спешно. Ами аз нямам кола. Ми измисли нещо. Ми ще отида до селото да питам. Няма ти. Когато ще помогнете, детето ми е болно, няма с какво да го закарам. Ами, съжалявам, бих искала да ти помогна, обаче преди седмица бензина ми свърши. Също и моят бензин свърши. Също и моят бензин. Еми за електричество? Токът спря. И в нас токът спря. И в нас токът спря. Хора, направете нещо. Като няма ток и бензин, трябва да му се закарат някак бебето. Каруци, не е за чували ли сте? Знаете ли какво? Каруцата с конете право в океана. Ами сега и за следва нещо. Как ще заведем на 10 бебето в болницата, за да може да се оправи? Сетих се. Какво има най-много около нас? Да! Именно! Ще измисля кола, която да се придвижва с солена вода. Готови ли сте? Да!